Дори най-обикновеният ден се превръща в специален, когато има подарък, който да те зарадва. В тази кутия на Кама Йога всеки детайл е измислен така, че да ти напомни колко приятно е да се грижиш за себе си. В нея намирам глашрум от Шунгит, онова гладко камъче, което всяка знае точно къде се крие напрежението на лицето ми. След това елексира за коса, от който ти е нужно само няколко капки, за да подхрани скалпа ти. И масажната четка Канса, която с бавни движения масажира скалп. Всичко това мога да побера в козметична чантичка, направена от влакно, добито в процес на кръгова преработка. И за финал, кръгли бели таблетки, които са всъщност кърпички за лице. Само с няколко капки вода можем да ги използваме като удобна мокра кърпа, за да почистим лицето си и да го освежим. А най-хубавото е, че са напълно разградими. От камъчето, което сякаш пази спомен за стари ритуали, до билковите масла, които хаят на нещо чисто и истинско. И така тази кутия не е просто козметика. Тя е покана за моменти на спокойствие и малки ежедневни церемонии.